От седмица тече ремонт на пътната настилка в Добрич, включително на участъци, които са били пренебрегвани вече 25 години. Изкърпването се извършва по нова технология, която да гарантира устойчивост, заяви кметът Йордан Йорданов. При обследване на досегашните гаранционни условия, местната администрация се натъква на документи, според които до 2015 година включително за изкърпването се е плащало ангро. Упомената е площа, която се е асфалтирала. 40 квадрата, обема, тонажа, профилирането, фугите и така нататък. Но всъщност никъде не е упоменато точно и къде и как, коя дупка е направена. Така че после ние като община, като възложител, който изразходва парите на данъкоплатците, да знаем и да си търсим правата, когато има отстраняване на дефекти, гаранционни условия и така нататък. Въпреки че стандартите на Агенция пътна инфраструктура са създадени преди години, в Добрич ще бъдат прилагани едва сега. Според тях, освен обобщената ведомост, се прилага подробна справка на ремонтите с местонахождението на дупките, размерите им и така нататък. Следващата обществена поръчка за поддръжка на уличната мрежа ще е за 4 години до 9 милиона лева, за да няма няколко месечно закъснение, както сега, заради обжалване.